Какво става, банда? Аз съм Георги, вие отново сте с нас. Ако за първи път попадате на нашия канал, абонирайте се. Бутона subscribe ето тук горе и натиснете камбанката, за да ви излизат най-новите видеа. Ако вече сте го направили, дайте палци горе и споделяйте това видео с приятели. Привет, хора! Аз съм Михаил. Не забравяйте също така да последвате Facebook страницата на Георги и Михаил, а защо пък не и личните ни профили. А в днешния епизод ще ви разкажем историята на един от най-великите български футболисти, както за България, а така и за Левски, а именно Георги Аспарухов Гунди. Скъпи приятели, представяме на вашето внимание един уникален нов сайт, откъдето можете да си закупите изцяло български, единствени по рода си стоки. Ние и нашите приятели от bulgaran.co.uk вярваме и подкрепяме обща идея, а тя е да запазим, следваме, продължим и популяризираме българските традиции, култура и история, без значение в коя точка на света се намираме. Всички почитатели на качествените български стоки, одежди, книги, керамични съдове и луксозни сувенири, този сайт е за вас. Само сега с промокода GEORGIMIKHAIL20 при поръчка на всички български одежди и книги получавате 20% отстъпка. Не забравяйте да въведете промокода в полето код за отстъпка непосредствено преди да платите. Възможни са доставки из цяла Европа. Благодарим ви! Така помагате на нас, както и на нашите приятели от Българана, да продължаваме да правим качествена продукция. Георги Аспарухов Рангелов, известен още като Гунди, е български футболист, централен нападател, обявен за най-великия български футболист на 20 век. Той имаше въображение, фантазия, техника с двата крака, изключителна игра с глава и беше красавец. Всички го обичаха. Обаятелен, висок, строен, Георги Аспарухов демонстрира красотата във футбола със своя неподражаем и интелигентен стил на футболния терен. Много скромен, благороден, чист човек, брилянтен футболист, наскочил своето време. Роден е на 4 май 1943 година в Софийския квартал Редута. Играе в детския, а след това и в юношеския отбор на Левски. Печели шампионската титла с юношите през 60-та и 61-та година. Когато е приет в първия отбор на Левски, Гунди е едва на 17 години. Първия си гол отбелязва на 28 септември срещу Ботев в Пловдив. От пролета на 1962 до есента на 63-та играе в Ботев, където отбива военната си служба и става носител на Купата на България през 62-та и вице-шампион през 63-та. След като се завръща в Левски, печели три шампионски титли през 65-та, 68-та и 70-та година и три купи на страната 1967-та, 1970-та и 71-та, след 12 години без трофей за Левски. Играе в 247 мача за първенството, в които отбелязва 150 гола. През сезона 1964-65 вкарва 27 гола за Левски, с които става голмайстор на страната за сезона. През 65-та е избран за спортист и футболист номер 1 на България. Печели и купата за индивидуално спортменство. През същата година е на 8-мо място в класацията за престижната награда на списание Франс Футбол, а именно Златната топка. В историята влизат мачовете за купата на европейските шампиони през сезона 1965-66 година, когато Левски играе равностойно срещу един от най-силните отбори в света по това време – Бенфика Лисабон, с две шампионски и две вице-шампионски европейски титли в турнира през последните 6 години и с португалската звезда Елзебио. Първия матч в Португалия българският шампион завършва наравно 2-2, а в реванш отстъпва с минималното 2-3 на тогавашния европейски вице-шампион. Три от четирите гола за Левски в двата матча вкарва Георги Аспарухов. Европа заговаря за нова футболна звезда. Португалците искат да купят този нападател, но комунистическото правителство на България не разрешава това. Поканен е да играе в европейския шампион Милан, но по това време още няма практика български футболисти да играят в чуждестранни клубове и офертата е отказана. Лично известният треньор на русонерите, Нерио Роко, е готов да му помогне да емигрира в Италия, ако приеме много изгодна оферта на Милан. Но Георги Аспарухов демонстрира любов и преданост към родината и клуба си и отказва с думи, които остават в историята. Кажи им, че има една страна – България. В тази страна България има един отбор – Левски. Може и да не са чували за него. В този отбор съм се родил и в този отбор ще умра. Гунди има 18 мача и 18 гола в европейските клубни турнири.
четвърт финалист за купата на националните купи през 63-та година с Ботев и през 70-та с Левски. За националния отбор на България дебютира на 6 май 62-та година срещу Австрия във Виена. Има 49 мача и 18 гола. Той е един от малкото българи, отбелязвали гол на Англия на Уембли. Голът на Гунди през 68-та година се оценява като шедьовър и остава паметен в историята. Аспарухов поема топката в центъра на терена, с самостоятелен дрибъл преминава половината игрище, като преодолява трима английски национали и я вкарва във вратата. Играе на три световни първенства. В Чили 1962, където е и най-младия играч на 19 години в националния отбор на България. След това играе в Англия 1966, Мексико 1970. Побеждаваме държави като Португалия, Белгия, Швеция и Италия. Датата 30 юни 1971 година и до днес остава една от най-черните за българския спорт. На този ден в прохода Витиня Георги Аспарухов и колегата му Никола Котков намират смъртта си. Двамата пътуват от София за Враца с бежовото Алфа Ромео на Аспарухов, като фаталният инцидент става малко след моста над река Бербеш. На погребението на двамата футболисти присъстват около 150 000 души. Невижданото море от хора хвърля в ужас управляващата партия, която за пръв и последен път допуска такова масово стълпотворение на събитие, организирано не по тяхна инициатива, а действията, които предприема в опита си да го осуети, са меко казано неуспешни. През 1999 година е обявен посмъртно за най-великия футболист на България за 20 век. През 2014 година, с указ на президента Росен Плевнелиев, Георги Аспарухов е награден посмъртно с орден Стара планина първа степен за изключително големите му заслуги в областта на спорта. Стадионът на Левски София е кръстен в негова чест. В непосредствена близост е издигнат бюст паметник на легендарния футболист. Гунди се запознава със съпругата си Величка Маркова в залата по волейбол, където тренират, когато и двамата са едва 16 годишни. Плод на тяхната любов е сина им Андрей Аспарухов, който противно на желанията на баща си да стане футболист, се реализира като спортен журналист. Покрай работата си, той получава редкия шанс да се срещне с същия онзи легендарен Елзебио, с който баща му някога е играл. В книга, посветена на баща му, той описва случката. Оказа се, че същият ден на Нью Джерси Стейдиъм ще дава автографи върху автобиографията си великият Елзебио. Наредих се и аз на една огромна опашка и зачаках. Все пак това е Елзебио. Най-накрая дойде и моят ред. Поднасям книгата, а Елзебио, който седеше на един стол, без да вдигна поглед, ме попита. За кого да я напиша? Аз му отвръщам. За Андрея Спарухов от България. Елзебио се сепна, свали очилата и ме погледна. Аз познавах един Аспарухов от България. Играл съм срещу него. Имате ли нещо общо? Смутено отвърнах, че това е баща ми. Елзебио стана, върна ми книгата и каза простичко. Тогава вие ще ми дадете автограф, защото Аспарухов бе най-великият футболист, срещу когото съм играл. А ето какво мислят за Гунди, едни от най-великите играчи за всички времена. Жадувах просто да играя с Аспарухов. На срещата Бенфика-Левски той покори Лисабон. До този момент нито един футболист от чуж отбор не бе постигал 2 гола в нашата врата в един матч. Аспарухов беше първият. Трябва да ви кажа, че играчи като Аспарухов не се раждат често. Той беше вдъхновение за своя отбор. Вероятно ще трябва още дълго да чакате, за да се появи талант като него. Много го обичах, много ми допадаше като футболист. На срещата в София, България-Италия, без да исках го ритнах, дано ми е простил. След срещата Левски-Милан, която завърши 1-1 в София, Нереро Роко заяви, че Аспарухов е център нападателят на неговите мечти и предложи на ръководството на Милан да го закупи. За съжаление, футболисти от изтока не се предлагаха за трансфер на запад и Милан остана без Гунди. Всеки ще познае майстора от пръв поглед. А само какъв майстор беше Георги Аспарухов. Той се открояваше със своята ярка индивидуалност дори над всички звезди. Не случайно, когато каних гостите за моя бенефис, аз най-напред се сетих за него и имах страстно желание той да присъства на всяка цена. Сега вече съжалявам, че не можах да играя отдясно с Аспарухов в отбора на света. Очаквах, че пак ще ми се отдаде тази възможност в друг юбилеен матч като този в чест на Яшин. Аспарухов имаше свои почитатели в Германия. За него се пишеше много често в спортните колони на нашите вестници. Е, това беше от нас, приятели, а вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал, давайте палци горе,
и споделяйте тези видеа с вашите приятели. Е, хора, това беше историята от нас, а вие продължавайте да ни следите за още интересни истории. До нови срещи!